Няма как да не похваля моите неуморни папараци, които след толкова много разследвания, церемонии по раздаване на награди и други светски прояви успяха да се пременят в тежки рокли и официални костюми и да посетят ежегодния благотворителен Виенски бал. Нямам търпение да видя с какви тоалети се появиха гостите. Виенският бал, който през последните години се превърна в едно от най-значимите светски събития в София, отпразнува своя 15-ти юбилей. С приходите от продажбата на кувертите и благотворителната томбола, той подкрепи каузи, свързани с деца в неравностойно положение. Балът премина под патронажа на кмета на София Йорданка Фандъкова и на посланника на Република Австрия в България Роланд Хаузер. По предварителна информация, в луксозния хотел се очакваха да пристигнат едни от най-богатите и влиятелни българи. Точно час преди официалното начало на вечерта, гостите бяха поканени в отделна зала с бутиков коктейл за добре дошли. Алкохолният бос Миньо Стайков и съпругата му Рени бяха сред първите пристигнали. Това е една от редките появи на двойката на светско събитие, с която за пореден път доказаха, че не изневеряват на своя елегантен стил. Рени Стайкова бе заложила на дълга рокля в актуалния за сезона изумруден цвят, а съпругът ѝ на класически черен смокинг. Веднага след тях се появиха и семейство Арабаджиеви. Тук е моментът да уточним, че двете фамилии са официално свързани, след като наследниците им Стайко Стайков и Александра Арабаджиева станаха законно семейство на пишна церемония преди 3 години. В компанията на Арабаджиева бе и друг представител на родния елит – депутатът Слави Бинев и неговата съпруга Мария. По информация на папараци, Арабаджиеви и Биневи от години са близки приятелски семейства и често превръщат личните си празници в общи тържества. Банкерските среди бяха представени от банкерът Левон Хампарцумян. Той бе заел една от централните маси на Виенския бал. Тук е моментът да отбележим и присъствието на най-стилния мъж на годината – Кирил Домусчиев и съпругата му Ирина. Няма да пропуснем да отбележим, че въпреки завидното финансово състояние на двойката, двамата изобщо не проявяваха излишно самочувствие, което може само да послужи за пример на други светски персони. Всъщност Домусчиев се оказа най-желания събеседник на вечерта, а компания му правеха цели 8 вип дами, сред които и дизайнерите Соня Атанасова и Силвана Данаилова, които се грижат и за перфектния външен вид на съпругата му. Сред гостите бяха и представители на модните среди, топ дизайнери, публични фигури, журналисти и политици. Голяма част от дипломатическия елит също присъства на 15-я юбилеен Виенски бал.